Здрасти, Дани! Здрасти, Иво. Би ли ни разказал малко за себе си набързо, че да може хората да разберат за теб? Така, нека почнем с това, че аз съм ученик още. Е много трудно да разкажа за себе си, докато съм още ученик, но да кажем, че се опитвам да правя нещата, които мен ме вдъхновяват да живея, което е изкуство, по всякакъв вид. Като най-вече се занимавам в момента с музика. Винаги съм се занимавал и с рисуване, това ми е било страст от малък, с фотография, уча синематография, в смисъл уча го в свободно си време, че съм ученик в математическата гимназия. И това е гордо. Мисля да кандидатствам с кино и се надявам да се получи и да прехвърля вярванията ми в нещата, които мисля, които искам да разкажа на хората, да им покажа какви са ми вижданията на света и идеите ми. И се надявам хората да го оценят. Искам да те питам, ти имаш един издаден албум и си започнал втори, нали така? Да, даже имам един готов пълен с демота, но то е странно, защото имам един издаден албум, но имам много неща, които съм правил от сорта на поеми. Започвал съм много книги, даже една почти довършена и много стари песни, които не съм издал. Просто този албум беше нещо, което се почувствах достатъчно комфортен да издам от себе си за хората, защото както казвам, ако не се лъжа, Том Йорк, вокалист на любимата ми група Radiohead, когато издадеш музика, когато извадиш музика пред света, тя вече не е твоя. И това е нещо много странно за мен, защото когато правя нещо, го правя винаги с това как аз си представям, че трябва да звучи, и ми е много странно да си представя някой друг да го слуша, просто защото цялостната ми идея е била някаква и целият процес, защото аз работя напълно сам в каквото и да е. Винаги съм правил нещата по не особено стандартен начин, защото ми е трудно да уча неща праволинейно, просто защото наистина не знам защо не мога да ги... Исках да те питам сега за албума ти, заглавията. Всички те имат едно основно заглавие и едно в скоби. Какво можеш да кажеш за това? Той целият албум е концептуален. Той води една дълга историка за момче, което живее в обикновен град, при което целият му живот се поразпада и той решава да избяга в гората, очаквайки да намери спокойствие там, но там го посрещат стихиите на природата и той осъзна, че природата, както ни е майка, така може и да ни нарани. Той се събужда и всички са с първоначално заглавие, както се казват песните, но тези в скобичките правят едно цяло изречение, което е разказване на всяка част от историята накратко. И те се свързват и с лириките. Затова, просто прави едно изречение, за да поясни каква е идеята на албумчето. Както е казал един Пелин, майка за едни, мащиха за други. Точно така, да. Псевдоним, предполагам, ти е Дерза Юнако. Да, това са ми двете любими думи български, първо, защото имат много интересни значения. От малко обичам много приказки, мама ми е чела приказки, намирал съм, имам цели книжки с приказки в нас. И там се разказва за Юнак, който е момче, което иска да прави добро и се опитва се да помага на хората. А Дерзай е дума, която е с почти също значение, но като действие, да правиш добро, да дързаеш, да се стремиш към по-добро за себе си, за останалите, което за мен е едно от най-висшите идеи. Да се стремиш просто за най-доброто, което можеш. Да, това е. Съдейки по това, предполагам, сигурно харесваш, примерно, Хубава си моя горо, като... Това ми е любимата песен българска, между другото. Не знам как я нацели, не знам някой дали те е казал. Много обичам българска... Като малък не я харесах. Като малък не харесах народни или гайди и така нататък. В момента даже обмислям да си взема гайда. Имам изключително красива... Въпреки че дори не творя нищо свързано с това все още. Но бих искал да включа някакви гайди, но Хубава си моя горе е прекрасна песен. Феноменална и като лирик, и като хорово изпълнение ми настръхва цялата кожа. Феноменална песен. Има и авторски песни, които са много хубави. Емил Димитров прави много хубава музика.
разбира се. Той няма преход. Да, той е цял философ, аз наистина много уважавам неговата музика. Има една група, която много харесвам, ТДК. Да, те са много готини, аз съм се запознал, даже получих фидбак. Върнаха ми такова китарист, който е изключителен китарист. Познавам се и с вокалиста долу-горе. Китаристът на групата каза хубави неща за албума, каза, че е отличен дебют, което много ме докосна. Даже каза, че ако за следващото проект имам някакви идеи, може да помня, което е прекрасно. Много се радвам, че underground изпълнители, защото аз съм много по-малко от тях. Аз в най-много слушатели за месец имах, миналия месец пуснах албума към 150, нещо такова в Spotify. Докато те имат бая повече и много се радвам, че хората подкрепят един друг. Това е нещо много красиво, защото ако продължаваме само да гледаме, да подкрепяме музика, която... И не само музика, изкуство, което не е стойностно. Всяко изкуство има стойност, според мен, но не е вкарана толкова личностна идея и така нататък, а просто е направена, за да може да бъде комерциална. Ще умрат артисти, които са с идеи и с красиви мисли и с красиви послания и така нататък, а имаме сравнително богати сме на такива артисти, сигурност. Името... Не, чакай, друго ще питам. Предполагам, ти каза, че се занимаваш с изобразителното изкуство. Сам си направил своите корици. Да, тя е една корица като цяло, но... Нали имаш и втора? Да, за песента, забравих. Мерси, ще ми напомни. Правих, защото първо, че ще ми дойде малко скъпо, аз все пак съм ученик и нямам някакви доходи да поръчам. Второ, че не мисля, че мога да опиша точно как искам да изглежда някой, първо, защото, както казах, имам някаква специфична идея, концепция за това как трябва да звучи, как да изглежда, как аз го приемам. Надявам се и другите хора да го приемат нещо подобно или може да има някакво различно значение за тях, но пак да е толкова красиво, каквато е първоначалната идея. Но да, и това ми беше един от първите по-такива интереси към изкуството, защото малко много обичам анимации и се интересувах това как се рисува, почнах да рисувам, заинтересувах се много от японската култура за анимации, там е много богато, както всички знаят, анимете, такива неща, особено манга, обожавам тази ниша на изкуството, много красиви работи. Много ти благодаря, че бе при нас. Малко времето ни напира, както и госпожата, така както виждам. Като за последни думи нещо да кажеш? Имам много неща да кажа. Не знам. Обичайте се. Вярвайте в нещата, които ви карат да се чувствате правилни. Че сте на правилното място в живота си. Дързайте. И не знам. Просто опитайте се да правите по-добро, защото никой не вреди. Не, така няма да стане. Не си спирате нищо. Как да го започваме според теб най-добре? Те са пловдивска група тук. Знаеш ли ги? Защо всяка музика, която ти избраваш, аз се слушам? Да те бъзи към лица, че фамилията ти е Кичуков. Искаш да? Здрасти, Дани, просто. Здрасти, Дани. Здрасти, Иво. Да. Малко почивка отново, че ръката ми направо умира. Ти къде каза, че живееш? Село Труд. Изпусната възможност. Да живея в Кичука ли? Много е забавно. Да. Чай да ви нещо друго. Не знам. Виж сега, че малко госпожата ни напира. Не мога да си позволя още много. Няма да я напира. Аз ще кажа, госпожо,